Много е хубав. Не мога да говоря аз. Дайте с тях. Да имаш забрана треньорска да не говориш. Следят ме. А върви ли бирата с футбол? Върви. Даже много добре. Значи турнир е идеален. Мисля, че е на много добро ниво. Ние сме първите, които го открихме. Мисля, че победа идеално за нас. Сега ще се почепим по една бира. Всичко както си му реда. Вие сте от Пловдив, тук винаги сте играл по-различен футбол, обаче големия финал е срещу Литекс. Може ли пловдивски отбор да изненадаш? Разбира се, че може. И това, че са от София и са Литекс, това не ги прави нещо повече. От Ловеч! Обърках, че са от Ловеч. Сега ние сме по-голям град. По-големи отбори имаме. Локомотив Пловдив все пак. Най-големият отбор. В Пловдив. Това е. А Арианата, върви ли с? Да, разбира се, че върви. Футбол, разбира ни мой. Бира, футбол и хубаво време. Ще се карсам си и изгарам да бия Литекс, сериозно. Това е. Всичко окей. Ама няма да ги видиш. Значи, този турнир подпомага аматьорския футбол. Много е добър и развива млади играчи, така да се каже. Колко време играете през седмицата? По колко пъти? Когато има време, защото повечето работим някъде. Последно време нещо няма време за футбол. Иначе, по принцип, като имам време, 2-3 пъти седмично. Докъде ще стигнете? До финал как? Докъде? И какво става там? Там каквото покаже, това е топка все пак. Ще да не ги бием толкова. Добре.